хора, днеска ще правим реклама за Вега. Ето цветя има и влизаме вътре. Ето влизаме. Те продават всички играчки тук. Ето вижте легота, продават и понита за скачане. Направих още една реклама, ама беше наобратно, беше много трудно да направя тази реклама за Вега. Адресът е Пирин 43. Има много неща, има колички, динозаври, трансформари, тротенетки, колела за деца, игри, пъзели. Опа, не напаза майка. И също оръжия, роботи, момичешки неща, неща за море, също и чанти, момичешки неща пак. И също продават паяци за бебето ви и отиваме към бебетата. Ето ги бебешките неща, ето. И това е магазин Вега. Ако искате да купите неща, ако сте добри за елате тук и си купете нещо. Чао, хора! И адресът беше, нали знаете, Пирин 43. Чао!